Ако знаеш, че всеки твой мисловен модел променя мозъка ти за 15 минути, щеш ли да мислиш по същия начин? Всяка мисъл, всяко чувство, всяко вярване пренарежда невроните ти. Не метафорично, буквално. И учените са го доказали. Мозъкът ти сменя честотата ти, щом ти смениш вибрацията си. Работи последния начин. Когато дадена мисъл умекоти невроните, те влизат в пластично състояние. След около 15 минути се втвърдяват отново, но вече по модела, който ти си им задал. И от този момент нататък този невронен път става по-лесен, по-бърз и по-проводим. Без значение дали мисълта ти е позитивна или негативна. Разбираш ли за какво става въпрос? Ако точно в този момент започва нов 15-минутен прозорец, какво щеше да промениш? Коя мисъл щеше да заключиш в мозъка си? Сподели ми долу в коментарите. Когато осъзнаеш това, разбираш, че промяната не е магия, а невробиология, която е захранена от вибрацията ти. Ти буквално препрограмираш мозъка си с всяка мисъл, която решиш да задържаш достатъчно дълго. Сподели ми в коментарите мисълта, която избираш да поддържаш в следващите 15 минути. Ако това съдържание ти харесва, харесай видеото, сподели го с някой, който има нужда да чуе това и ме последвай за още.